Казвам се Ваня Георгиева. Годините няма да си кажа, ще ги премълча. Човек е на толкова, на колкото се чувства. Аз съм на около 22. Azzurro il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo il treno e vengo da te. Ma il treno dei desideri nei miei pensieri all'incontrario va. Това е Azzurro, синьо, се казва на Адриано Челентано. Тя е една стара, популярна песен. Ма аз знам толкова много, че просто... Аморе. Била съм 4 пъти в Помпей и в Рим. Това са ми двете любими места, които никога не бих отказала да посетя отново. Има един водещ по телевизията, който се казва Алберто Анджела. Той е и автор на много книги. И една от неговите книги ми е наистина любимата. Казва се 24 часа в Древен Рим. 24 часа в Рим какъв е живота? От различни гледни точки. И богати, и бедни, и всякакви. Търговци, всякакъв слой, за всички слоеве той описва живота. И това за мен е най-хубавия, приятен, обаятелен начин, бих казала, да разбере човек историята на Древен Рим. Какво по-хубаво от това? Разбира се, аз обичам художествената литература, обичам хубавите истории, хубавите романи. Ама това е нещо истинско. Нали? Това не е измислено. То наистина е там и съществува. Изобщо аз намирам себе си във всичко, може да се каже. И в някой филм, като гледам, и в книга, като чета, винаги се търся себе си къде съм. Или си мисля аз какво бих направила в този случай. То аз италиански език го заобичах още от малък. И тъй като в София през това време нямаше курсове по италиански, а и ред други езици също. Имаше само немски, английски и френски. И толкова. И аз, тъй като желаях много да уча италиански език, слушах италиански песни на стари певци, като Адриано Челентано, като Рике Повери, като Рита Павоне, Катерина Казели. Има да ги изброявам до утре, ако почна. Исках да разбера за какво пеят в техните песни. Понеже песните им са много съвсем простички, съвсем близки, текстовете не са трудни. И аз започнах да ги превеждам сама. Купих си един речник, който струваше баснословната сума от 5 лева и стотинки. Купих го с големи жертви и започнах с помощта на този речник да ги превеждам. Така се започна всичко. Професията ми е интересна, ангажираща, отговорна. Имам зад гърба си вече 5 преведени книги. Даже днес, преди 1 час, аз завърших последната книга, която преведох. Ето я. Тя, естествено, това е италианския вариант и е чудесна. Книгата е много хубава. Казва се "Спящата нимфа". Тя ще бъде приключенска. Със сигурност. Приключенска, защото моят живот всичко е ставало с много изобретателност, така от моя страна. Не искам да се хваля изобщо, просто се е налагало да бъда такава, за да успея във всяко едно нещо. Слава Богу, 1971 година откриха първия курс по италиански език в ЦДНЯ, Централния дом на Народната армия тогава, сега е военния клуб. И аз бях една от първите, които се записаха там. За огромна моя радост нямах търпение да започне този курс и се започна. И имаше някакъв учебник, който беше направен за развитие социализъм и в него се говореше за другаря Петров, другаря Иванов, нямаше Марио, нямаше Пиетро, нямаше и разните КЗС-та имаше такива. Но все пак преподавателката беше много добра, изключителна, сеньора, ще я споменам.
Елена Николова. И тя ни завладя с нейното умение. И така се започна с моя италиански. Аз не преставах, разбира се, да уча по всякакъв начин, търсейки всичко. Моите приятелки знаеха, че трябва да ми намерят каквото и да било на италиански език. Опаковка, от храна, от препарат, от всичко. Трябваше на мен да мине през ръцете ми. И всичко превеждах, доколкото можех, разбира се. И аз знаех тогава, че един ден аз ще отида в Италия. Рано или късно това ще стане и то стана. Отидох в Италия след години. Не знам дали ще ви бъде интересно, ако ви кажа, че аз съм рехабилитатор по професия. Бях се опитала да запиша италианска филология, изкарах 5,75 на изпита по италиански и беше ми много добра оценката и по български, но не ме приеха, бях трета резерва, защото други хора, които се бяха явили на изпити, бяха. Така ставаха нещата тогава в България. Отказах се, разбира се, защото не можех всяка година аз да претърпявам такива разочарования. Записах рехабилитация. Започнах да уча, завърших, започнах да работя. Някъде 12-13 години работих на различни места, в Пирогов, гръдна хирургия. Междувременно аз си ходех на частни уроци по италиански, за да си продължавам и моят мъж ми казваше за какво ти е той италиански. И аз си стоя вкъщи да си гледаш децата. И аз с кришом ходех. Хората бягат с кришом да се срещат с приятели, да не кажа друго. А пък аз бягах, за да си уча италиански език и се криех от него. Любов по италиански? Да, точно така. Така че моята любов към италиански език си остана да гори по същия начин, както беше планнала. В крайна сметка аз заминах за Италия, беше 90-та година. Заминах с цел да си намеря работа там и да помогна на семейството си, както много хора, много българи направиха. Заминаха в чужбина, всеки кой където можеше, където се уредеше. И аз успях да отида в Италия и работих там като рехабилитатор. И то по-специално с деца с детска церебрална парализа, което си е пак дълга история, защото аз там престоях 17 години в Италия и работех като рехабилитатор. И с възрастни, и с малки деца. И се опознах с много хора по този начин. Просто аз ходех по къщите и се запознах с страшно много хора. Кухнята, италианската кухня я знам наизуст, обичаите им ги знам. Аз бях канена на сватби, на кръщенета, навсякъде, защото ме считаха като част от семейството си. И това беше за мен най-голямата придобивка от Италия. Първо съм съгласна напълно с това твърдение на италианците, защото те са ценители на всичко красиво. Те са, според мен, най-големите естети, които биха могли изобщо да съществуват. И аз неведнъж съм се убеждавала в това. По въпроса за преводачите, значи, книгата, когато я напише дадения автор и тя трябва да стигне до възможно най-голям брой читатели, естествено трябва да се преведе. И сега вече идва наред другия въпрос. Как ще бъде преведена? Трябва максимално точно да се следва мисълта на автора, който е написал. От друга страна, трябва да се следва езика, особеностите на езика, хората, които ще я четат. Тези неща трябва непременно да се свържат, да се синхронизират, за да се получи нещо хубаво. И излиза, че преводача е втори писател. Първият ми литературен превод е благодарение на госпожа Соня Хачикян, която е моя приятелка и любима ученичка. И споделих с нея именно за тази книга, за която преди малко говорихме, 24 часа в Рим, че бих искала да я преведа. Изказах желанието си пред нея, бих искала да преведа тази книга. И тя каза така: аз ще проверя дали не е преведена. И на следващото ни виждане каза: за съжаление, тя вече е преведена. И аз казах: жалко, значи няма да мога. И тя каза: аз мога да ти дам друга книга да преведеш. Аз не повярвах на ушите си просто и казах: наистина ли, каква е тази? Наистина ли говориш? Не се шегуваш? Не се шегувах. И така се започна. Първата книга беше Сред хълмовете на Просеко и заглавието е
измислено от Соня Хачикян. Аз не можах да се справя с заглавието, защото то беше на английски Prosecco Connection. Чудих се, маях се, чудих се какво да кажа. Казах: Соня, аз се предавам, не мога да измисля заглавие. Нали, Prosecco Connection, какво да го измисля? Беше на английски заглавие. И тя каза: това не се притеснява. Ето какво роди Соня, много хубаво от заглавие, чудесно. Аз просто се възхитих и казах: Соня, браво на теб. И това, значи, е първата книга, тя е криминална, обаче случай е действителен. Не е само измислен, а е за опита на италианското правителство да направят една подвижна дига, с която да укрепят Венеция и лагуната на Венеция, защото, както знаете, Венеция потъва непрекъснато. Те искат да я спасят, създавайки тази подвижна дига. Даже аз я видях с очите си по телевизията. Те са едни огромни жълти плоскости, наредени така, едно до друго, нещо като шамандури. И това се казва съкратено мозе. Нали? Аз съм писана в книгата какво значи мозе. М-О-С-Е. Но в същото време става въпрос и за мозе, което на италиански значи Мойсей. Мойсей, дето през водата минал, ето, свързано е Мойсей с водите, така че това е много по-късно така, като, нали, име на самия проект на италианците, който струва милиарди. И там вече е замесена мафията, която ние очакваме да видим в Сицилия, в Южна Италия, в Калабрия, в Фоджа, ако щете, където аз съм била. Даже там е доста добре е. И веднъж се открива, че има мафия дори и в Северна Италия, което на някой може да им звучи дори невероятно. Следващата книга, втори номер, е Годината на нашата любов. Тук вече проблем с заглавието нямаше, защото на италиански си е така и решихме с Соня да си го оставим така. В нея се описват 70-те, 80-те, 90-те години на миналия век в Италия, когато през така наречените години Анни ди Пьомбо, т.е. уловни години, ако така можем да го преведем. Нали, Пьомбо е уловни години, защото тогава се стреляше по улиците на градовете. Да, определено да. Аз дори като чето превеждах тази книга, аз се пренесах мислено в годините назад, когато за първи път през 1978 година аз стъпих в Италия, благодарение на моя баща, който беше шофьор на тир и имаше право един път в годината да заведе член от семейството в Италия. И аз отидох. С такъв трепет съм отишла там, в Милано, като оставихме камиона на някакъв паркинг и тръгнахме пеша по булевар Буенос Айрес, няма да го забравя. Аз тогава съм била 20 годишна или 21 и той ми каза така: татко, сега ако чуеш да се припуква, веднага залягаш долу на тротуара. И това е. Значи това е било 78 година, ами ето ги, уловните години. И аз просто, превеждайки тази книга, се върнах назад в това време. Третата книга е Малинверно. Това е моята, бих могла да кажа, без да отнемам пак достоинството на другите, но това ми е наистина любимата книга. Това е книга за душата. Много е хубава. На моята душевност пасва много. И я превеждах с огромно удоволствие. Много съм плакала, спирам, за да ми си избърша сълзите и пак продължавам да превеждам. Така беше на тая книга. Тя е наистина много хубава книга, невероятно. Главният герой на Малинверно всъщност живее в едно селце, в което има една фабрика за преработка на хартия. И там се карат от всички страни на Италия книги, които вече за нищо не стават, според някои, и се преработват и се получава нова хартия. Той отива редовно в тази фабрика и си взима книги и всъщност превръща живота си в една книга. Всеки един случай в неговия живот, всяко едно преживяване, той го пречупва през образа на даден герой. Като отива на Сервантес, Дон Кихот и Санчо Панса, говори за Ема Бовари от романа, говори за Достоевски, за престъпление и наказание. Най-различни книги споменава и той се превъплъщава в тези герои или сравнява
хората, с които има вземане-даване, с които общува, той ги сравнява с тях. Майка си сравнява с героиня, баща си сравнява с някакъв герой. Просто неговия живот е една книга. На мен затова ми хареса, защото действително ето книгите и в днешно време, ами те са тези, които правят живота на човека по-лъчезарен. Дори и тъжните книги, те не ни натъжават истински. Те ни карат да премислиме нещата и да ги пречупим през съдбата на друг човек. След Малинверно дойдоха двете книги, които, ето ги, които са от един и същи автор, тя е жена, Илария Тути, и са продължение една след друга. Значи първо е тази, която, ето то се вижда, че тя вече е излязла, превела съм Цветя над Ада. Много хубава книга. Като казвам криминална, не е баналното криминале, което някой убива друг и почват да го търсят кой е. Не, въобще не е така. Научава се пак много нещо за Италия. И фабулата е такава, че тя те завладява от всички страни. Тя е многолика просто. Не е едно търсене, нали? Детектив търси убиец и толкова. Не. Защо не е така? Тази продължение на същия комисар. Тя е комисар, 60 годишна, но тя се разчита на интуиция и това ми харесва на мен. Защото аз също така съм действала. Кога съм се чувствала изгубена в превода, имало е такива случаи. Когато има терминология, която за мен е чужда, която аз не съм се сблъсквала. Особено когато има в тези криминалните описания на религиозни обичаи и там описват, да кажем, някакви тотеми или някакви символи, които аз трябваше да робя в речник, за да мога да разбера за какво става въпрос и какво всъщност. Или някакво растение, татул, например. О, Боже, къде да го намеря този татул? Или имаше едно растение, което дори не знам на български, аз му видях картинката, но аз не знам на български как е, виждала съм го по нашите поляни, обаче какво е? Синчец ли е? Трепетлика ли е? Иглика ли? Какво е? Не го знам. Най-голямото предизвикателство за мен като преводач беше именно Малинверно, точно тази, която най-много обичам. Защото в нея има цитати от книгите, които споменава главния герой. И тези цитати не са много лесни за превод. Но не е само тя. И в другите книги срещнах известни трудности. Ето, например, Годината на нашата любов. Там пък герой отива да живее в Рим. От Фиренце се премества в Рим. И там той разговаря с приятелите си и с всички познати на римски диалект. Аз как да го предам този римски диалект на български? Невъзможно е. И това просто е като един минус, нали, отнемаме част от очарованието на книгата. Последната книга, която току-що завърших да превеждам, е La Ninfa Dormiente, т.е. Спящата нимфа. Историята е по принцип е криминална, но пак повтарям, това, че е криминална, не пречи да има около случката много други неща и не става тук въпрос за едно просто убийство. Много е интересна, защото случаят, около който се върти, е станал преди 70 години. Тук се завъртат и много религии, обичаи. Споменава се и за един народ, който е към Словения, но не са словенци. И затова е интересна книгата, защото човек може да научи много неща. Хубавата книга е тази, от която можем да научим нещо и в която можем да видим себе си.